От 1 януари еврото става новата официална валута на България. Дизайнът на българското евро вече е решен, а новите монети силно ще приличат на досегашните. Можем ли тогава бързо да се научим да ги различаваме, за да не се окаже, че са ни върнали 2 лева в магазина вместо 2 евро? Разбира се, че можем. Ето как. Когато поставим 1 лев и 1 евро едно до друго, виждаме, че на реверса надписът лев е директно под номинала, а надписът евро е до номинала. Единицата на лева е в средата, докато тази на еврото е по-вляво. Освен това, единицата на лева има гравирани линии, а тази на еврото е гладка. По канта лева има много повече релефни елементи, докато еврото е гладко в едната половина, а в другата има релефна карта на Европа и звезди. Аверса на монетите често ще е различен, тъй като всяка държава членка има собствен дизайн на еврото. Ликът на Иван Рилски ще бъде отпечатан и на монетата от 1 евро. Чрез туристи или наши пътуващи сънародници ще се внесат и дизайните на другите държави. При монетите от 2 лева и 2 евро наблюдаваме същите разлики. На реверса двойката е центрирана на лева и с гравирани линии, а на еврото е гладка и е вляво. Отново имаме повече релефни елементи на левовата монета, докато еврото е гладко в едната половина, а в другата има релефна карта на Европа и звезди. Аверса на монетите от 2 евро също ще е различен според дизайна на всяка държава членка. Ликът на Паисий Хилендарски също ще бъде запазен на българската монета от 2 евро. По гурта на монетите от 1 лев и 1 евро откриваме бразди. При монетите от 2 лева и 2 евро, лева отново е с бразди, докато монетата от 2 евро има инкрустирани звезди и се усеща по-гладка. Надяваме се видеото да ви е полезно. Последвайте ни за още видеа за потребители.